Аз съм беден Ром Кихот. Произхождам от индийски род. Имам красива жена, Дулсинея. 5 деца имаме с нея, но да правя още не смея. Тя любовта си също към мене показва, но всеки мой ход грешен наказва. Поставя ръцете на кръста и казва: Кихоте, удар да те удари, за 2 хлеба намери пари. И тръгвам аз с коня си верен, куц, мършав и леко приведен, тръгвам на бой сякаш последен. Но няма ги вече старите мелници. По пътя си срещам само безделници и с тях събирам желязо, хартия. Пари за хляба не стигат, не крия, че вечер сядам на чашка ракия и тихо си псувам и ония, и тия, които живеят както си искат и колкото имат, все повече стискат, крадат, лъжат, но не влизат в затвора, защото навсякъде имат си свои хора. А ние с брат ми Санчо Панса си кротуваме на живота в миманса и си ходим от време на време на гости, за да си кажем само Бог да го прости. Какво мисля за заглавието Валери Леков, единствения ром в Българското национално радио? Няма смисъл да се набляга на етническата принадлежност. Добро утро, уважаеми слушатели! Здравейте, приятели, на предаването Събота сутрин. Всъщност аз ходя в села, където рядко ходят медии. Стотици са, предполагам, историите, които съм разказал в радиоефира. Аз никога няма да забравя посещението ми в село Българка. Пътувам аз командировка за това село, пуснал съм си навигация, оказвам се на един нов път асфалтиран, няма нито една друга кола на пътя и в един момент сред нищото GPS-а ми казва: пристигнахте на мястото. Аз се озъртам, поле, няма нищо. И видях един черен път и реших да тръгна по него. Лакатуши и някъде долу в дерето е село Българка. Връщаме се отново в студиото. Вие сте с предаването Върдон, уважаеми слушатели. А в студиото вече са 2 млади момчета. Това са Емо и Велко. Чували ли сте думата интеграция? Не. Според вас какво значи това интеграция? Да заминеш нека. Какво? Да заминеш нека. Къде да заминеш? В друга държава. В друга държава. Ами аз съм се родил в ромската махала на Кюстендил, така наречения квартал Изток. Аз съм израснал без родители. Мене ме отгледал дядо ми. Живеехме в една стая няколко човека. Дядо ми цял живот е работил като хамалин. Още от малък, посещавайки киносалона, аз започнах да си изграждам мечтички, за да бъда актьор. Участвал съм в няколко български филми, даже в един швейцарски участвах, но това са малки ролички. Гледай сега, пратили са те от фондацията тук, само че това трябва да се подпомогне така социално. Колко пари искате? Най-хубавите неща са написани на книга и те остават запаметени. В казармата, като бях в шинела зимата, а лятото в куртката, имах 2 стихосбирки. Едната беше на Яворов, а другата беше на Сергей Есенин, който преди това бях открил. Когато
Имах свободно време, осамотявах се и си вадех стихосбирките и си ги четях. За детето най-важното нещо е училището. Оттам се тръгва. Там се полагат основите, както и при мен се е получило. Ами аз имам 3 деца, 2 момичета и 1 момче. Момичетата, за съжаление, живеят в Англия, там се родиха и внуците ми. Обществото ни е малко объркано. Не знам дали то преписва роли, но то се влияе от медиите, от определени политици, които постоянно насъскват обикновените хора да имат свой враг. Не мога да си представя ромите в България да бъдат врагове на българите или обратно. Ние от векове живеем на тази земя заедно. И не само българи и роми. България има много етноси. Или по-скоро ромите са производно на обществото като цяло. Даже някъде си го бях писал това, че каквито българите, такива и техните роми. Не е лесно да си добър герой в днешно време, защото в последните години около нас има много агресия. И точно за това се насочих към това да се срещам с ученици по училища, да говоря с децата, да им разказвам за себе си. Защото според мен като внук на дядо Хамалин, аз съм изкачил 2-3 стъпала в живота си. Аз успях, макар и по-късно, да завърша образованието си и през всички тези години съм се занимавал с какво ли не. И накрая стигнах до извода, че ти не можеш да промениш една маса народ. Ти можеш да промениш съдбата на едно дете, като му кажеш, че то може. Не бива, според мен, да губим човещината си. Това е думата, човещината ни.